Пчела и стрекоза. Здравей, хищника! Рекла пчелата. Дал ти Бог добро, сестрице. Отвърнала стрекозата. Ти защо ме наричаш хищник? Ами, че ти само изтръбваш останалите, за да живееш. Това ми е много противно, но явно такъв е животът. Вярно. Но аз почувствам от слаби и вредни насекоми. Така че и аз съм полезен като теб. Чак като мен. И пчелата гордо се изпъчила. Аз съм много, много важна. Опрашвам растенията, за да дават плод, че то без мен може и цялата планета да загине. Вярно, сестрице, но и аз съм важен. Нищо, че моята роля изглежда малко некрасива, но някой трябва да върши тази работа. Пък и знаеш ли какво майсторство е нужно, за да уловиш едно живо същество и да го убиеш? От сега ти казвам, че се изискват големи качества. Аз не съм просто убиец, а виртуозен воин. И пчелата и стрекозата се поклонили една на друга и всяка отишла да си гледа работата.